Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Радостин Георгиев повдига една много, как да кажа, трудна тема за коментар, която е свързана с това да се направи опит за сравнение в чистата скорост между пилоти от едно и също поколение. Първата четворка с Сена, Прост, Менсел и Пике, втората четворка с Шумахер, Алонсо, Райконен и Монтоя. Значи, като почнем от първата четворка, наистина е изключително трудно да се сравнят и като чиста скорост Сена, Прост, Менсел и Пике. Защото в отделни сезони, в отделни етапи от кариерата си, те са имали дори различни резултати и поведение и начин на работа, който е бил свързан с чистата скорост. За мен, нали, повечето хора веднага биха казали, Сена е с най-добрата чиста скорост. В определен период категорично. В времето, примерно в Макларан, 88-ма година, ли, когато погледнете само по опозишените спрямо Ален Прост, той изглежда по-бърз. Но Прост имаше период в кариерата си, в който категорично беше най-бързия пилот на пистата. Преди него беше Пике. Значи Пике беше също изключителен шампион в квалификациите, да речем. Дори 84-та година, която спечели Ники Лауда и респективно Прост, Пике мисля, че имаше 9 победи в квалификациите. Супер скорост, много, много бърз, много категорично добър в една обиколка. Но пак то е и свързано с техниката. Той тогава BMW, нали, първи години още не беше съвсем така добре, как да кажа, изградена самата кола. Аеродинамиката беше много интересна, но не можем да кажем, че той е бил по-бавен и от Сена, и от Прост. Менсел също. Менсел в определени периоди от кариерата си беше супер бърз. А какво да кажем, 92-та година никой не можеше да го настигне. Нали? Сена спечели някакви състезания, да речем, но то не беше и с чиста скорост, беше по-скоро с умение. Трудно е да ги сравним като чиста скорост. Затова казвам, да, може би можем да степенуваме, че Сена е бил най-бързия, но как да подредим останалите, не знам. Наистина ми е много трудно. Прост, може би, след него Пике, Месъл, но не се наймам. Това е изключително трудно да бъде направено подобен тип сравнение. Същата история и с Шумахер, Райконен, Монтоя, защото Кими, примерно, имаше един период, в който беше супер бърз в Макларен, но след това, спомнете си, когато бяха съотборници с Алонсо, какво се случи, нали? Нещата не могат по един такъв начин да се каже като чиста скорост, кой в определен период. Монтоя също беше супер бърз пилот. В състезателни условия обаче нямаше изобщо уменията на Шумахер. Нали? В крайна сметка беше изключителен пилот, но погледа, развитието, всичко, което се случваше около Михаел, беше на съвсем различно ниво. Трудно ми е. Алонсо, когато победи Шумахер, примерно 2005 година, изглеждаше по-бърз от двамата, но вече и възрастта, и колата, и всичко имаше значение. Така че, наистина, много, много трудно може да ги коментираме по този начин. Имаше период в, примерно, двубоя Хакинен-Шумахер, когато приблизително те бяха изключително близо един до друг, в който Мика беше по-бърз като чиста скорост. Но това не значи, че беше по-добри или по-успешни от двамата пилоти. Нали? Михаел беше също невероятен в огромна част от нещата, които правеше. И в крайна сметка успеха зависи не толкова от чистата скорост, колкото от общото представяне, което ти имаш в края на сезона. Защото не случайно наличаха Прост професора, Пике стана три пъти световен шампион, въпреки че дори не разполагаше с предимство вътре в собствения си отбор в определен момент. Трудно е наистина. Благодаря все пак за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.